Здравейте хора, добре дошли в моя канал. Днес исках да си поговорим за няколко неща, за които хората така не си дават сметка преди да имат деца, или може би си дават, но реалността и това, което мислим, много се различава в някои случаи. Тук правя една вметка, че снимам това видео, като бебчето ми спи, така че затова може би ще съм по-експедитивна. Първото нещо, което много всички майки говорят за него, обаче аз преди това да се сблъскам с това нещо не си давах сметка какво ме очаква, е липсата на сън. Да кажем, за всички бъдещи майки, които се чудят какво толкова означава липса на сън, нека да кажем, че наистина бебенцата в началото много бързо огладняват на 2-3 часа. Те в родилното ги хранят на 3 часа, обаче те може и по-рано да огладнеят. И за да имате някаква представа какво е да не спите, то вие спите, но просто, както казвам аз, на почивки, може да си сложите една аларма в продължение на една седмица, да кажем да си легнете в 12, първата ви аларма да е в 2 часа, да седите будни половин час, втората ви аларма да е в 4 часа, пак да седите будни половин час и после да станете в 6-6:30-7. Като след това може пак да спите, ама може и вече да не спите, да сте се разсънили. И представете си, това да ви е режима в рамките на една седмица. А през деня, няколко човека ми дадоха този съвет, спи когато и бебето спи. Обаче през деня пак трябва да пуснете една пералня, да я почистите, да си измиете чините и такива неща. Тези неща няма как да ги свършите, докато бебето е до вас и плаче. Така че, когато то спи, трябва да ги свършите. Така че, през деня няма много възможности за спане. Аз в началото се опитвах да спя, когато и бебето спи, но рядко ми се получаваше, особено като знам, че ме чакат и други неща. Най-добрият вариант е, ако има някой, който да ви отмени наистина в домакинските неща, само дето не всеки има този късмет. Аз имах кой да ме отмени, така че да мога малко да поспя и така нататък. Но това също не е всеки ден, така че ако някой се чуди какво ще рече липсата на сън, пробвайте този режим и през деня да сте будни с това спане и ще си дадете сметка. Така, друго нещо, което знаех го, обаче преди да го изпитам не си давах сметка, може би, не го осъзнавах по същия начин, е това, че наистина бебето е с вас 24/7. Дори в момента ми е на една ръка разстояние, защото вече се събуди. Но, може би хората, които имат животни, си дават сметка за това нещо. Обаче, аз не съм, имала съм котка, но котките са по-самостоятелни, кученцата са малко по-така като дечица, искат много да си играят с тях и така нататък. Но давам ви един конкретен пример. Когато излизаме на разходка, обикновено излизаме за по 2-3 часа. Защо? Защото в даден момент мен се дохожда за тоалетната и още не съм се престрашила да спра някой непознати, да кажа, може да ми гледате детенцето там, или от заведение, някое заведение, да кажа, може да ми гледате детенцето за 2 минутки да ползвам тоалетната. Затова обикновено няма как да вляза с нея с количката. И затова просто се прибираме вкъщи, защото няма как. Просто няма как. Навсякъде сме заедно. Разбира се, изключвам случаите, когато сме излезли с мъжът ми или с някой друг, просто роднина или приятелка. Тогава е супер. Но ако сте сами, е друго положението. Така. И последното нещо, което всеки се сблъсква с него, обаче малко се говори, просто защото може би няма какво точно да се изговори по този въпрос, е това, че има много ситуации, за които човек не е подготвен и няма как да бъде подготвен, докато не се сблъска с тях. Като, например, в началото при мен това бяха
коликите на моето бебче, защото независимо, че тя е нахранена, памперсът ти е сменен, изкъпана е, температурата в стаята е добра и така нататък, т.е. не е нито топло, нито студено, тя плачеше и аз не знаех защо плаче. Почваха някакви мисли в главата ми, сега не се справям, кое направих лошо, по лош начин и така нататък. Като в действителност това е период, като аз зачукна на дърво, ние го минахме сравнително бързо. Нали. Казвам ние, защото имам предвид аз, мъжа ми и детето. Оцеляхме много бързо и много, така бих казала, леко сравнение с други истории, които съм чувала. Също друг пример мога да ви дам за това как веднъж, когато я къпехме с един шампуан, той беше доста добър, всъщност го препоръчват много от тия на Мостела. Той е комбиниран за коса и за тяло, за бебенца. Някъде попадна, не знам, в очите ли, в ушичките ли попадна вода, шампуан попадна в очите, но тя почна да плаче. Ние не можехме да установим точно причината за нейния плач. И такъв не спиращ плач. Нещо я болеше. И докато установим, аз просто се почувствах толкова виновна, че изобщо съм го използвала този шампуан. Викам, не, ще я къпим само с вода. Няма да ползваме нищо, което може да й навреди и така нататък. То не й вреди реално. Просто тази мисъл беше в главата ми, нали? Аз бях в този филм, че аз съм си навредила на детето по някакъв начин. И просто докато осъзная, че това са нормални неща, или че, да кажем, в случая на коликите, или когато просто на бебето му се спи и плаче. Да, в интерес на истината някой път бебетата просто си плачат и освен след като сте направили нещата, които трябва да направите, просто не ви остава друго, освен просто да изчакате да мине този период. Той минава при всички случаи. Аз съм доста против това, примерно бебето да се остави да плаче, да не се гушне, да не се опита човек да го успокои и така нататък, защото и това са ми казвали. Нали, всеки има право да си гледа децата както иска, но за мен това да си оставя бебето да плаче, без дори да отида да го видя какво му е, да го прегърне и така нататък, нали, не е много вариант. Просто успех на всички. Това и, нали, това пътешествие като цяло с родителството, те първа навлизам, те първа съм, нали, нова в тази сфера и смятам, че всяка една майка се справя по възможно най-добрия начин и като изключим всички тези изглеждат за някои хора като големи компромиси, всъщност това да си родител е може би едно от най-хубавите неща, които могат да се случат в живота. Поне според мен, поне според моето виждане. И е много голямо щастие, наистина. Сега ще поговоря малко и за книгите, които четох по време на бременността ми, като това е първата. Човекът в търсене на смисъл на Виктор Франкъл. Така, тази книга описва живота на един човек, който е оцелял в концлагер и как всъщност, бидейки там, открива смисъла на живота си и проследява други хора какво им дава смисъл, за да оцелят и да продължат, да изчакат следващия ден в концлагера. Определено може би не е най-подходящата книга, особено ако сте чувствителни на тема някакви жестокости и така нататък. Нали, не препоръчвам тогава да се чете, но пък от друга страна на мен ми даде много храна за размисъл и ме извади малко от това да мисля само за притесненията относно раждането, дали ще се справя, как ще се справя и така нататък. Другата книга, която заех от една моя приятелка, е на Олга Дукат и се казва Раждане с любов. Това е една невероятна книга, която може би бих подарила на всяка една моя приятелка, която и предстои да ражда, или бих дала, аз ще си я купя. Книгата от първо лице разказва една акушерка, която всъщност е майка на 4 деца.
И описва за разликата между секциото и естественото раждане, защо предпочита естественото раждане, защо не е против секциото, в зависимост от здравословните предпоставки на родилката. Описва всичко за кърменето, какво трябва да си носите в болницата и така нататък. Като за всяко едно нещо, което тя препоръчва, има обосновка, т.е. от научна гледна точка го разглежда и споделя до някаква степен и собствения си опит. Споделя и истории на различни хора, които са работили с нея, които са избрали за акушер при тяхното раждане, така че наистина с две ръце препоръчвам тази книга. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да ми споделите някаква обратна връзка в коментарите и да го харесате. Благодаря много и до скоро!